Борсата за семена и посадъчен материал в Добрич е мястото, на което земеделските производители могат да сверят часовника си в началото на новия стопански сезон, кое е най-актуално и най-престижно в агросектора. Най-силните фирми в бранша представят новите си технологии и продукти. Сред тях е Синджента, която посреща предизвикателствата на пазара, предлагайки изпитани семена за полски и зеленчукови култури, препарати за растителна защита и торове. През годините фирмата сформира освен опитен екип, но и отлична дистрибуторска мрежа. Част от нея е фирма Агросвят 98, която получи наградата в раздел Търговско представителство на борсата за семена и посадъчен материал благодарение на продуктите на Синджента. Фирма Синджента винаги е била номер едно в селекцията и на слънчогледите, и на царевицата, на рапиците и на зеленчуковите култури. При слънчогледите Синджента произвежда Clearfield, хибридите и конвенционалните хибриди. И за мен са номер едно. Новите хибриди за тази година, освен за Clearfield технологията, това е така наречения Фортими. Това е един нов ранен хибрид, който се отличава, че не се влияе от толкова много от атмосферните явления. Пое пластичен при различните атмосферни явления. При конвенционалните залагаме на конди, Армония и Бривото. Много от хората в начало тръгнаха масово към Clearfield технологията, но като видяха, че конвенционалните като добив дават, взеха да остават повече ниши за конвенционални хибриди, което е добре. Независимо от технологията на отглеждане на слънчогледа, Стефан Койчев препоръчва хербицида Гардоприм плюс Голд. Какво значи Гардоприм плюс Голд? Това значи една сигурност за всички житни широколисни плевели. Синджента има уникални разработки при царевичните хибриди от групи от 100 до 470 по ФАО, които са изключително гъвкави и пластични към почвено-климатичните условия у нас и дават стабилни добиви. Най-търсените са ундината, новатопа от ранните хибриди, от средните хибриди, това са кобалт, луциус, канзас, от малко по-късни това е термото, сиското, от така наречените средно-късни, това са пакото и колумбията. Растително-защитната технология на тази култура е според заплевеляването. Хербицидите Dual Gold, Gardoprim Plus Gold и Lumax са за ранно вегетационно приложение. За вегетационно приложение са хербицидите Mistral Extra, Casper, Пик и най-новия хербицид за най-добрите професионалисти – Елумис, контролиращ целия спектър житни и широколисни плевели. Стефан Койчев препоръчва растителната защита при пшеницата да се проведе с хербицида Аксиал за борба с житните плевели и Аксиал 1 за едновременна борба с житни и широколисни плевели.